Господине, бихте ли се представили? Да. Как се казвате? Казвам се Венци Павлов Илиев от град Плевен. Да. Да. Имахте проблеми с ръката? С дясната ръка имах проблеми. И то голями проблеми имах. Не може да спа нощно време. Голями болки. Колко време така носихте ръката? Не, ръката носим около година. Година и половина, да. Ходих в... Ходих... На други места сте го правили? Да, на много места съм ходил, обаче... Няма резултат. Никакъв ефект няма. Дойдохте при мен? Разбрахме, че има такъв човек. И да. Дойдохме при вас тук. С вашето... Нали... С моя метод, дето с ви... вашия метод... Малко просто... ви поудрях, така? Да. Бе, просто направо се родих. Ръката ми е добре сега. Движа много хубаво. Спа спокойно. Колко време мина от тога? От тога мина 8 месеци. 8 месеци и ръката ми е топ. Няма такива здрава сериозни... бетон, да. Добре, много ти благодаря. Да сте живи и здрави.